Хора! Това е част 2. Това е част 1 от Парогата. Аз съм тук Редбой. Това е Редбой. Събрите с неговия канал. Ако не, ще повторя с малките годо. Ще пише гаден коментар в клиповете. Сега ще... Добре, хора, Сашо. Ходим в център. Сашо. Бъчето. Сега ще взема крилото. Зелено на гази. Този чип също има зелено на гази. Където се има, ще го поставим на клип. О май гад, ченгета. Аз винаги О май гад. Ченгета в Жису. Ето ми има стил баклейн. Почти както знаете, аз винаги участвам в Намарче клиповете. Да, само дето това ми е първият клип. Бяхме снимали една поредица с Бомбърмен. Един психар, който замерваше с пиратки в 5, 6, 7 и 8 клас. Ние бягаме от часовете тогава, 4 клас бяхме. Аз съм 4 клас, може да завършвам. Ще матура, ще правя секс. Много неща след за моят живот. Ма, едва ли. Ето го регажето. Ето го. Моята регази, някой сигам се. Това регази. Ето този чип. Ай го моята регази, никъде знака, супер леко, уминя, чите. Добре хора, клип, бар, волгата. О, там има кучици. И дода я! Хора, сега ще е малко трудно да се кача. Ще има малко груди. Но едва ли. Мога да карам с една ръка, а чисто. Добре, отиваме на базата. Опа, това е Давидката. Отиваме на базата. Нямам да ви кажа къде. Ой, как сега ще видите. Нашето град е ново. Супер якия град. What the fuck is this? Трябва да ви се строя още този град. Ако не, ще го туря на майната путица. Да бъде, казвам съм много. Ако да бъде, ще да бъде, знаете. Бъчикара, там на базата, там има едно кученце. Вика се Боби! Е много сладичък. Освен промени не звуча така. Звуча много по-готско. Много по-неготско. Бърки са. Не, бърки съм. Не. О, пак бърки са. Откъва трафик. Трафикачи и мръсници бутат маскулата. Аз викам ченгетата и им го втуря на майката газата. Вижте. Ей там. Чайте ще увелича. Ето там живее едно мъничко кученце. Ето тук сгача в наша барлога. Поверително. Откъде да знам? Този е досаден. Е не барлогата. Този храт! О, дали не е живо? Не мисля, че е добре. Добре, сега паркираме. Това е нашия голям парк, имаме малък. Къде е малкия? Няма да ви кажа. Не, ще ви кажа. Следващия клип. Или по-следващия, или по-миналия. Аре, миналия беше само екстра студия 6 минутки. Гледайте сега! Ако видите някакви светете, това с мене. Тук ние ще го градихме. Правихме порно тук с мацки. На базик. Тук имаше много неща, вижте. Тук тези неща аз си ги сложих. Аз го ограбях цялото, бачи фарки. Тук ни са. Това е базата. Какво? И душ ще си имате. Да, гледайте сега. Така са като мене. Не пипай канала! Сори. Тук дърпаме вода. А наистина има вода? Да. А, нещо има вода. Да. Да, бе, да, не чете. Няма никаква вода. Това е много трудно да го сложих. Знаеш ли колко е трудно да сложиш такова тежко нещо? Това е вака, много е гожи. Дали ще покажа на пръст? Бе, бра. Показва. Това значи букук. Това ще е много тъп. Погледнете ме, хора. Оре, нямам батерия. Хора, тук е склада. Скоро ще свърша. Там ни са подаръци за чайте. Хора, дайте да сложи сувенира. Както знаете, аз тук правих порно. Да. Бах се тук няколко пъти. Марти, взимай някакво шони и Добре, добре. Опа, извиняй. А да взема кашони. Дарявам ти го. Сядайте някъде, не видите си мещинци. Това може да седва. Това е маска, брата. Тук не е складата неща. Това не е склада за... Буквално, това не е склада за ядене. Не за ядене. За ядене. Бачо. Тъпия. Това не гледа супер тъп. Глед то, ге. Той брат, всичко ще падне.
Аз ще стигаш това падна. Нищо вече още го. Ние ще го правим. Хора, Трябва да си взема пари. аз ще дам телефон на късето. Обявете за него на канал, пак ви казвам, към се свободи на миналия клип. Добре? Едите бази, снимай, аз ще трябва да подреждам. Пазете базата, чухте ли? Да, бе. Ще направим още столове за всички. Марти, а може колелото? Майка разхвърля, защото е разхвърляч. Майче, имаш още такива. Май говориш за баща ти. Музиканта, бе. Да, дед майка. Трябва ми се чак да си сложи малко. Тук трябва да направим малко. Каре, покажи кредитната карта. Ей! Пусни малко музичка. Добре, че го мята толкова много. Още не е спрял. Клипа. Добре. Да не спре скоро, да като спре, да бъде готино накрая. О, аз нямам батерия, това е кофти. Хора, тук ще кара долу в лео, нямам батерия, ще се свали. Ой, ти размайна се само с тези неща. Опай. Пуши пора. Пиши Asta? Лема гъта. Asta цъкам. Ай, добре. Хора, айде го листа. Може цъка сега на гъта. Аз късето ще играем много хубаво. Айде, може. Чакай малко. Ще научи да е на едно нещо вътре. Ночи ги научи. Аз ще му го покажа. Кризето ще покаже едно трикче. Айде, брат, знам едно